И здравейте на всички, аз съм I Love Animes и днес ще ви покажа един хак. Finder FX 7.2, който ще бъде в описанието долу и нека да влезе в някой сървър. Кой ли? Този. Чакаме да зареди. Чакаме още да зареди. Чакаме отново да зареди и готово е към кой ли да влезе. Не видреме, втори две. Това е. Ето това е хака. Има Wow Hack, Speed Hack и Aimbot. Те са вградени, ето както виждате има Aimbot, цели сам. Ауч, този не го видях. Но делите за да пуснете тези опции. Speed хака трябва да го включите ръчно. Всеки път, да кажем не 3, скорост по 3, Bind Speed и като натисна Shift и сега ще има скорост. Ей, виждате. Минг, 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 минг. Скорост, скорост, скорост. И мълбих. Уиу, уиу. Май не съм Рамбо. Да видим кой има тук долу. Има някой. Елате ми тук. Ей, сега ще роби. Елате ми! Нищо не съм казал. Лаухак. Може да стрели през стени. Ако изобщо... Да, аз ще презареждам. Хедшот. Може да си го настроите, да кажем... Aimbot, Vectat и глава Head. Ама не знам, нищо не е наред с него. Цели са в краката. Height chest, I guess. Слагайте се. Умри, убил го. Хе-хе-хе-хе. И тебе ще убия. Убиха ма. Това е хак. Не го ползвайте за детрън, защото слабо ще ви прецака. Искам да си пусна спид хака. Speed. Кой ще кажете по 20? Кой ще стане? Не знам защо нещо... Аз съм OP! Вече не съм, защото съм с МК. Да, сейнахме. Горе-долу сванах чихта хак. Ама дори с хак съм зле, защото винаги съм бил зле в CS-а. Разбира се. И време е за малко... Knife Speed, за който сигурно ще баннат. Включим скоростта по 100. Ако може да ме убият, да искате дясно който нищо ще така го дрям. И Aimbot ще свърши също работата. Ето, виждате, сега ще набаннат. Ако искате бан, това правете. И че го... Виж отдолу. И че го стал... Поинг! Добре. И сванахте го за сега. Това от мене и довиждане.